Здравейте, уважаеми зрители! Започва първия декемврийски брой на седмичното телевизионно предаване Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева и заедно с целия екип ви приканвам да останете заедно с нас в следващите 40 минути. Защото сме готови да ви потопим в необятния свят на българския фолклор. А знаете, че там е хубаво, защото и обработеният, и автентичният фолклор въздействат, вдъхновяват, дават надежда. Дават надежда, че нас, българите, ще ни има. А ще ни има именно заради участниците, които днес предстои да видите. Хората, които пазят българското коренче. Вижте кои са те. Днес в Балкан Фолк ще започнем с песните на групата за автентичен фолклор към клуб на пенсионера Слада Кладенец, град Гълъбово. След тях ще видите и специалното ни интервю с председателя на Еврофолк, господин Калоян Николов. Финалната част на Балкан Фолк ще отделим за класацията Песен на месеца. Сега ви каним на сцената на световния шампионат по фолклор, която се проведе в античния театър на Стария Несебър. Каним ви там задочно, разбира се, за да ви представим групата за автентичен фолклор към клуба на пенсионера Сладък Кладенец от град Гълъбово. Да се насладим на изпълнителите. Нека да кажем първо за кой път идвате за участие в световния шампионат. Световния сме за трети път. Първия път взимахме сребърен медал, втория е златен и сега пак златен медал. Групата е създадена в 1994 година с 4-5 основатели на групата. Развиват се много сериозно. Имат много песни. Аз съм вече от 10 години и имам около 370 песни, от които поне 100 изпълняваме на година. Имаме за миналата година, няма да говоря за предните години, 23 участия в различни фестивали от различно естество. Благодаря ви много за това интервю и за това, че отново уважихте форум от музикални празници Еврофолк. Надявам се, че се тръгвате с добри впечатления. Разбира се, с много добри впечатления. Много сме доволни, защото сме оценени
и се радваме на поканите, които ни отпращате. Чакаме с нетърпение да дойде времето, когато ще дойдем тук при вас. Уважаеми зрители, в следващите няколко минути ще станете свидетели на разговора ни с президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали, господин Калоян Николов. Здравейте! Здравейте! Поводите за това интервю са два. В началото на ноември вие взехте участие в Международна академична конференция в Лаоската народно-демократична република, а само 10 дни по-късно бяхте и в Санкт-Петербург, където се проведе 10-то юбилейно издание на Интерфолк. Да започнем с Лаос. Първо да уточните за нашите зрители, които не знаят къде точно се намира тази малко позната държава. Лао, както казват местните, е Демократично народна република Лао. Намира се в Азия между държавите Виетнам, Тайван и Камбоджа. Тя е една малка държава, изключително древна история, приятни жители, изключително много, много добре посрещнати бяхме. Нека да поговорим сега и за самата конференция. Кои са организаторите? Ежегодно ли се провежда? Каква беше темата тази година? Както и кои държави участваха в нея? Тази конференция, научна конференция, се организира от една организация, наречена ЕМАКО. Това е International Mask Association and Culture Organization. Това е Световната асоциация за маски и изкуството на маските. Централата е в Корея и на всеки две години се организира голяма конференция, научна конференция относно на различни места. Турция имало е в Виетнам, в Корея. Следващата година ще бъде на Филипините. Всяка година се прехвърля
на различно място. Тази година беше кмета на града, в който ще бъде на Филипините, прие знамето на асоциацията. Много изключително тържествено, с много големи церемонии и всичко. Вълнуваща церемония. Много вълнуващо беше цялото събитие, защото беше подкрепено от правителството на Лаос. Моята покана пристигна лично от министъра на културата на Лаос и от генералния директор на ИМАКО. Тази организация е член на ЮНЕСКО от 2014 година по Конвенцията за нематериално културно наследство. Успели са да направят в Корея един от най-големите музеи на маски в света. Вътре присъства, разбира се, и българска маска. Мисля, че е няколко. Колко държави участваха тази година във форума и може би да ни посочите някои от тях? Участниците бяха много различни. От Канада имаше участници. Мисля, че основните научни доклади бяха около 20 и няколко, може би. Доста голяма конференция. Конференцията беше за два дена. Два дена имаше говорители, спикари, както ги наричат, различни професори, музейни работници, общо взето директори на музеи, имаше от Африка, от Канада, от Европа, от Белгия, Франция, от Индонезия, също имаше и доста азиатски държави, които представяха своето изкуство на научно ниво. Вие с каква тема участвахте? Доклад ли изнесохте? Обяснете ни малко повече. Аз като представител на Европейската асоциация на фолклорните фестивали трябваше да представя всъщност фестивалното изкуство на маските в Европа и за моя радост един от най-големите фестивали в Европа се намира в Перник. България. Да, в България. Разбира се, представихме Международния фестивал Сурва заедно с община Перник. Беше подготвена цялата реч, която изнесох. Разбира се, от миналата година вие знаете, че фестивалът е в листа за нематериално културно наследство на човечеството в добри дейности, така че има едно нещо хубаво, което можеше да представим на целия свят, на хората, с които се занимават и изключително с маски. Маските е една част от фолклора. Общо взето ние представяме широката палитра на фолклора, а изкуството на маските е една част от фолклора. Много специфично е. Специфично е, изключително интересно. Вътре се включват и маските на фараоните. Аз представих специално маските в Сурва, т.е. нашите кукерски маски, сурвакарските ни маски. Като, разбира се, направих препратка, тъй като през последните няколко години силно се говори за връзката на най-старото злато, намерено в света, в около Варна и се говори силно за връзката с тракийската култура, с това злато. Тоест, ние най-вероятно носим традициите на една от най-старите възможни цивилизации, древни цивилизации. За зрителите, ако не знаят, това злато, което е намерено, е около 2000 години преди изграждането на Хеопсовите, на пирамидите в Египет. Така че имаме едно живо културно наследство. Аз предполагам, че има повече от между 7-8 хиляди години. И то е изключително добре запазено. Да поговорим сега и за съпътстващата програма на конференцията. Предполагам, е била не по-малко интересна. Много интересно. Имаше и световна експозиция на маските. Част от най-големия музей за маски в света, който се намира в град Андонг, Корея. Експозицията беше пренесена в Лаос и имаше експозиция от цял свят на маски. А имаше ли някакви допълнителни екскурзии? Много интересни. Всеки ден почти имахме екскурзии до най-различни. Общо взето там има едни големи манастири на будистското изкуство,
будистки манастири, които разбира се работят много активно, и не имахме честта или да бъдем на един от най-големите празници на тази държава и религията, религиозен празник. Даже в най-големия храм не успяхме да отидем, защото казаха, че има повече от 300 000 човека и е голяма вероятност да се изгубим и да не мога да намерят. С какво ви впечатли културата на Лаос? Ами, Лаос оказа, че има 32 националности, които живеят в тази държава. Изключително много и изключително много езици има. И аз много се впечатлих от едно изкуство на една народност, която живее всъщност в три държави. В Лаос, Тайван и в Виетнам има, в трите държави има такава общност. И ми разказаха много интересна история, че на 7 години, когато момичето стане, започва да шие своя булчински костюм, което е изключително красив и ръчна изработка, продължение на 8 години. И докато не завърши този костюм, не може да се омъже, и най-малко 8 години продължава това нещо. И изключително... Запазено ли е това като традиция? Запазено е като традиция и все още това нещо се практикува от общността, може би част от общността, понеже показаха ни снимки, показаха ни най-различни моменти. Нещо друго около Лаос? Или да преминем към Санкт-Петербург? Ами да, където може да участвахте в Интерфолк. Това е един фестивал, който е сред членовете на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, нали така? Разкажете ни малко повече за него. Тази година в Санкт-Петербург от 10 до 15 ноември се проведе международен фолклорен фестивал Интерфолк в Русия. Това беше 10-то юбилейно издание на фестивала. Изключително добре организиран фестивал. Мисля, че 56 колектива участваха в този фестивал-конкурс. В конкурсната програма видяхме групи от Еквадор, от Швейцария, от Англия, от Индонезия, от цяла Русия. Имаше изключително много представители. Целият свят е бил представен. Целият свят беше представен на този изключително добре организиран фестивал. Имаше два конкурсни дни, имаше сутрешни концерти из цял Санкт-Петербург. Имаше в музея на етнологията един изключително огромен и хубав музей. А конкурсен характер ли имаше този фестивал? Този фестивал винаги е бил с конкурсен характер и това е един от най-добрите конкурсни фестивали, които са в асоциацията. Европейска асоциация на фолклорните фестивали вече има 400 фестивала. Шампионатната система, която работи, разбира се, и Интерфолк е включен в шампионатната система. Всеки един от всички участвали групи получават точки в световната ранглиста. Кои бяха призьорите тази година? Тази година, заради юбилейното издание, може би, организаторите бяха решили първоначално, без да знае никой, разбира се, от участващите групи, да даде две гран-прита, ако журито прецени, че има много близки крайни оценки в журирането. И наистина така се получи. Аз бях поканен като Онър жури, това е почетно жури, където почетното жури беше от представител от Македония, Корея, от Санкт-Петербург, от министерството, те са с министерства, голям град е над 5 милиона. Си има собствени министерства на културата и ние избрахме звездата на Интерфолк. Това беше един детски състав. Това не е гран-при. Това беше звездата. Да. Тя също, тази група също получи парична премия. И заключителный диплом. Также это приглашение на мировой фольклорный чемпионат. Тоже с суммой 500 евро. В
фольклорный ансамбль «Адац». Very nice, and I will announce now, somebody play, yes, that's... Гран-при взе група от Индонезия. И ето у нас присетие Мия Индонезия. Другата група е от Санкт-Петербург, която е много интересна група. Тя е всъщност съставена от народности, които живеят в Санкт-Петербург, но повечето са... Ами има и руснаци, казаха, но повечето са от Кавказия. Това са Дагестан, Азербайджан, Грузия, Армения. Изключително много добре се представиха и танца е типично кавказски танц. Жюри присъдила второе гран-при. Детско-юношеский хореографический ансамбль «Имамат». Краят на 2017 година наближава. Бих искала да обобщите, беше ли успешна тя за ЕАФ. Тази година е юбилейна. Асоциацията стана на 10 години. Аз съм изключително щастлив, че първо успяхме да доживеем такава възраст. За една организация 10 години със сериозна възраст. Сериозна възраст вече. Още повече, че тази организация продължава да расте през всичките изминали тези години. От 2007 година насам. Ние имаме доста голям, така да се каже, прираст на членове. Асоциацията всъщност е създадена с 14 фестивала. Колко са днес? За да направим... Ами към момента, аз вчера гледах, 411 фестивала. Това е от цял свят, като имам предвид, че има и фестивали извън Европа. Не са много, но разбира се, това са едни големи престижни фестивали. Индия, Китай, Индонезия, Виетнам, общо взето азиатската част на света. Изключително добре работим с тях. През 2016 година Европейската асоциация стана член на ЮНЕСКО, т.е. станахме акредитирана асоциация към Конвенцията за запазване на нематериално културно наследство от 2003 година. И тази година ме предстои след около две седмици да участвам в Генералната асамблея на конвенцията и се надява, има няколко кандидатури за включване в листа на Световното културно наследство и се надявам да можем да се приборим, да се включат още няколко неща от България да бъдат представени в този лист. Искам да се върна към ИМАКО, първата конференция, която беше в Лаос. Пристигна там една жена, Виктория, която е от Замбия. Това е Африка. И разказа едно много интересно нещо, свързано с една маска. По времето на колониализма в тази държава е било забранено да се ползват тези маски. Шаманите са използвали тая маска в определени ситуации. Окултни. Разни такива и страшни окултни неща и са били забранени. След като свършва този период,
тази маска продължава да бъде забранена. След като тая маска е включена в листа на нематериалното културно наследство за няколко години, всъщност в момента тази маска е главният символ на Замбия. И всички се гордеят с това, което имат. И това е нещото, което може да направи листа за нематериално културно наследство, за запазване на нематериалното културно наследство. Много е важно да се запази мъдростта и паметта на нашите предци. Не може да я предадем такава, каквато ние сме научили на следващите поколения. И това е голяма част и най-важната част от работата на асоциацията, защото чрез представянето на различни култури на международните сцени, различните култури пазят световната култура. Диверсификацията, т.е. разделението на различни култури правят общата световна култура. Трябва да се пази всяка една мъдрост, която е успяла да пребори времето. Това означава, че тя е важна за следващите поколения и ние трябва да я запазим и предадем такава. Благодаря ви. Желая ви още много успехи. Асоциацията да продължи да се развива, членовете да се умножават, защото това е начина да запазим паметта. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. Предстои да я видите в пълния регламент. Какво означава това? Че в началото ще си припомним четирите песни, които участваха в класацията ни през месец ноември. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим печелившите от нашия жреби, ще видите и четирите песни, които ще се оспорват първото място през декември. Започваме сега с песните на месец ноември. През ноември 2017 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Юзелино Моме от репертуара на вокална група Солей към Народно читалище Слънце 1879 град Ихтиман. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Недоленетке в изпълнение на фолклорна формация Алтън Тетевен към Народно читалище Съгласие 1969 град Тетевен. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец ноември. Седна Лагинка пее женски народен хор Плетеница към Народно читалище Съвременник 1986 град Пловдив. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията Песен на месец ноември. Слушаме Полегнала е Тодора от музикалната програма на хор за народни песни на ветераните нефтохимици град Бургас. Така изглеждаше класацията ни през ноември. Според броя на гласувалите, т.е. според вас, песента на месец ноември 2017 е с заглавие Гюзелино Моме. Изпълнителите са от група Солей и Ихтиман. Казваме им честито и слушаме тяхната песен още веднъж. Кана се кана, Гюзелино Моме, лею вас да дойда. Hey.
уважаеми приятели, стигнахме до момента с менчето, т.е. време е да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Така че следващия път гласувайте. Какви са наградите ни? Разбира се, видеодискове с продукция на Еврофолк Велико Търново, български фолклор. За къде ще пътува първият от тях? За Богдан Томов от Дупница. Честито казваме на Богдан Томов от Дупница. Той печели първата награда от нас. Бързам да изтегля и вторият печеливш. Митка Рашкова от село Раданово, община Пълски Трамбеж. Честито и на нея. Още една награда остана. Динко Димитров, Елхово. Честито казваме и на него. А вие, ако не сте сред тези трима спечелили, може да гласувате за една от песните, които ще ви представим в следващите минути. Първата от тях е Седнала Гинка. Изпълнението е на женския народен хор Плетеница от град Пловдив. Продължаваме с песента «Недоленетке». Това е второто ни предложение в класацията ни за месец декември. Изпълнителите са от фолклорна формация Алтън Тетевен, град Тетевен. Третото ни предложение ще гледате за първи път в класацията. Това са едни шопски напевки в изпълнение на вокалното трио към ансамбъл Българани. Пожелаваме успех на изпълнителите, които се включват за първи път в нашата класация. Чичовите коне на пайван паса, тутиман, тутиман, тути ли бе на фидания, я гагана, дзупа ли бе босо, на пайван паса, надалеко гледа, тутиман, тутиман, тути ли бе на фидания, я гагана, дзупа ли бе босо. И море провлеяло, дой небакло, добро лёвакло, агне, море питайте го, дой не защо, бле.
добро ло зашто бле, море дали бле, дой не заводи. Добро ло заводица, море или бле, дой не затреви. Добро ло затревица. Леле с вашки разсипнице ти стара лисице, о как с тебе се струдихме, къща разтурихме. О как с тебе се струдихме, къща разтурихме. Щерка ти с нами стана там е болесвана. Щерка ти с нами стана там е болесвана. От кога си я родила, не си я учила. От кога си я родила, не си я учила. Дал ме си да опере, покуку да сбере. Разора дедо, голема бахча, посадила баба шарено цвеке. Тандрадам, бахтадам, голема бахча, тандрадам, бахтадам, шарено цвеке. Денем го вадат, но ким го обират, денем го вадат, но ким го обират. Тандрадам, бахтадам, денем го вадат, тандрадам, бахтадам, но ким го обират. Слушаме сега Седнала е Мара. Сеноковски Слава и се казва групата, идва за да участва в нашата класация от село Сенокос, община Балчик. Пожелаваме успехи на тях. Това е четвъртото ни предложение и второ ново в класацията за последния месец на 2017. Приятели, това беше всичко от нас. Бъдете с Балкан Фолк и следващата седмица по същото време, когато отново ще ви потопим в чудния свят на българския фолклор. Но преди това гласувайте за някоя от четирите песни, които чухте току-що. Ще ви припомня как може да го направите. Гласувайте на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Третият вариант за връзка с нашето предаване е като ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Очакваме ви да ни позвоните, да ни пишете. Очакваме ви пред малкия екран и следващата седмица. До тогава!